Записвам видео. И здравейте хора, днес с моите приятели ще играем на Among Us и на игра. Така, с Христо, който е ето този жълтия, Дани, който е Дани X и Крис, който е Филия, Филм и аз съм Пюрис, Кода. Значи, да уточним, нямаш право да казваш каква роля имаш. Нямаш право да казваш дали си импостър или крилмейт. Нямаш право да казваш кой те е убил. Обаче след като те е убил, ако примерно някой те подгони и в последния момент кажеш, че е импостър и той след това те убие, значи се брои и те ще го приемат. Примерно... О, Криска, казаха ти, че имаш хубав аутфит. Я виж моя аутфит, бе. Готин е, да. Те мисля така беше такова. Мисля беше така. Направо само да се пада импостър. Са кръсти чизи. Какво сте готови, бе, брат? Те защо пишат в чата, че са готови? Има 3 импостъра. Как 11 човека с... Понче, ами виж аутфита, бе. Так аутфита. Окей, ти нали беше Fox Prime? Фокс, да. А, да, як си. Аз готин ли съм? Айде. Пускаме. Аз как съм? Дани между другото много ме кефи. Да. И аз се заглушавайте. Не. Дайте се си стоим в разговора. Не се заглушавайте. Да, просто стойте и нямаме право нищо да казваме. Окей. Да. Нищо не се заглушавай. Окей. Така, аз имам в електрикал. Не знам, що му ми е малко да Христо И мен между другото. Защото хора ние играхме преди това и аз се паднах и двата пъти импостъри, затова вече не съм с изобщо. Няма как да си че. Аз съм... Нека ви са си Дани и Христо. Пишат за Топик Вари. Аз ще го гласувам. Не. Не е планката. Как се казва Планчо? Пюрис Кода. Топик Лари. Гласувам за него. Аз имам хора и тук до мен не ни Squid Games амчета и докато чакам да се волтва ще си играя с тях. За кой да гласувам? Най-със ми е... Не има как да е Планчо. Няма как да е Христо, гласувай за себе си. То между другото можеш. Да. Христо, ти си зелен ли бе? Вече стана войник ли бе? Да, Христо. Аз станах Made in China. Стана войник вече? Аре, гласувайте, бе! Един си пак не гласува. Да, той е доста защото е доктор и е сив. Той е доктор, не гласувач. Аре, гласувайте, бе. Мен ми е с Дани и Христо. Един Планката път, не ми е с, ако искате ми имайте доверие се. един път човек да пускаме видео и Окей, сивия гласува. Черния гласува, значи остава сивия да гласува. То сивия е много със, бе, брат. Аре, гласувайте, бе, бро! Ще поубея, като някой просто е така стои, бърка си в носа и се чуди какво да прави по време на гласуването. Ами гласувай! Гласуването е за да гласуваш, не за да стоиш и да се бъркаш в носа. Ама то буквално в момента нещата се чудват в чата. Имаше пък една много яка случка в Among Us, където един в чата пише да гласуваме, пък той самия не беше гласувал. Мамка, че нали си на видео? Да. What the fuck? Да, бе, снимам. Още два Какво ли причин? Да, бе, на видео сме, бе. На видео сме. Мога да ви докажа, че не съм аз. Как? Марджина. Сторича. Аз имам в админ 02
и електрика. Ай, повече Малка, ти да. ела да ти покажа, ела с листата тук. О, идвам, окей. Ако ме убиеш, ще убия. Ако ме убиеш, ще те убия. Да, не, хора, не е Криската. Що се затвори гнусната врата? Не знам. Труп. В момента, Също му обвинят мене, защото ме видяха за едно час съм ги кил. правим. На мен ми е с червено. Малка, виж. Го виж, какво пишат за мен. Скибите дават. Не е тук. Аз не съм буквално. Пишат, че е черния. Гласувайте за черния, ако искате. Черния, да. Няма да гласува, гледате ли? Съси. Черния е същия. Гласувайте за черния, за да спасим Криската. Ката да бомба. Хора, заклевам се, че видях как Криската буквално направи таст пред мене. Той направи таст пред очите ми. Ако опитвам да имам да правя таскове, ще взема. Не пламката. Значи, Добре. абе, ви изпълнявате ли си tasковете, бе? Не ми остава време. Защото постоянно някой импостър убива някой, постоянно сме във волтване и някои тапаци, сиви тапаци не гласуват, като ей тук, ей тоя, с голямата устичка. Устните. Да го убиеш. Аз снимам видео в момента. Не знам. Ето го прави не 5 минути, 20. 15. 15. Добре, разбрахме и видяхме как убива Флора и от твоего скъс. Боже. Не бе, тя докато се сложи грима, докато се скуби, виж, и те... Бате, то ще ми свърши времето за снимане. По очевидни причини излиза банкнота на екрана. Да, че само по 15 минути не можеш. Да, защото не ми дава да си разреша да снимам за повече. По очевидни причини. Отново излиза банкнота от 100 лева на екрана. Така. 15 пак нещо. Да. Пак е нещо. Криска, спасихме те, бро. Yes! Айде! Още един импостър остава! Купонясвайте! Кой развали тъпото електричество, бе? Отивам да го Пред оправя. мен е Дани. Да, според мен. Защото така. Не е Христо. Да, не е Христо. Окей, правих. Лагна. Дай. Поправих се. Окей, аз имам таскове и тук. О, не имам Донуолт. Мале, как мразя да имам Донуолт. Криска, я стой до мене, докато са Донуолтвам, защото много го мразя това. Окей. Аз съм... Защото винаги като Донуолтвам и ме убиват. Хора, кажете в коментарите дали искате част 2. Да. На Among Us. Чай, искам в Navigation и Flight. Аз имам и тук. Пълнен. Сам да не ме убият, докато съм тук. Само да не ме убият. Дани, има и нещастието да ме убиеш. Да, чакам ето. Ти си мисля си. Окей, имам. Христо! Абе, човек от вас един таст не му... Yes! Това дет не гласуваше, са го убили. Супер! Супер! Според мен е този дето... Хора, дори не показва на екрана, че има труп. А този толкова бързо го гласува, че е направо... Жълтия не е малко със, защото той буквално беше пред тебе, но... После ти някъде го убили. Ами да, според мен е... Защото вижте... трябва да питаме къде е било тялото, между другото. Пише, че е Дани Екс. Не, просто... Защо? Защо изведеш просто аз? Да. Ами защото е импостър и не иска да гласуват за него. Не, какво правим вече този, който беше до електрикал
Кафетерия. Да, а пък този път спрямя от кафетерията. Така. Я му напиши в чата за баба. Да. Домас! Домас! Ей, да имаш опцията в Among Us да напишеш някой. Домас! Да защитя Дани. Еми, той аз го защитих. Въпреки, че ме е малко съси. Гласувайте за жълтото! Жълтото е лош цвят! Христо беше с цвята пекня. Ама ти можеш да го направиш в такова. Ако имаш... Ако си го сложиш на 3 часа, буквално може да си напишеш каквото искаш, може да напишеш нига. Нига, нига бой, нига бой, нига бой. Христо, помниш ли как беше с цвята пекня? Алкохолик? Ули, то стана ракиено време. Ули, то ракийно време стана, бе, коле! Какво ще правим вече на електрикъл? То се чуваче. Айде, пъте ги ти спаске! Да, бе, представете ли си да сме направили 3 пъти автомобили в по-старе? Как ще бъде? Не! Не е бил импостър! Дани! Даниел Бошков! Даниел Гошков. Даниел Гошков. Даниел Кокошков. Даниел Кокошков. Много съм да меча трактора, планка. Ей, пука! За теб. Вау, много рано. И аз съм. Далеч съм! Какво бе? Ами хора, крилмейтовете загубиха. Знаех